Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси в началото на 2014 година. Първият от тях за днес е на Пламен Димитров, който пита, ще имат ли шанс малките отбори през новия сезон да направят нещо повече и ще се появи ли 13-ти отбор най-после отново в Формула 1. Първо за това дали малките екипи имат по-добър шанс в началото на 2014 година. Да, със сигурност имат малко по-добър шанс в сравнение с последните сезони във Формула 1. Шансът се състои в това, че някои добри идеи, добре развити от тях, биха могли да им дадат предимство спрямо по-мощните, по-богатите тимове в формулата. Ако някой е успял да намери точните решения и да ги развие по най-добрия начин, със сигурност ще има възможност за по-силно представяне, поне в началото на следващият световен шампионат във Формула 1. След това обаче, за жалост, си мисля, че финансовите ресурси и потенциала, с който разполагат големите отбори, постепенно отново ще ги изведат напред, пред по-малките тимове, защото техниката през 2014 година ще се развие изключително бурно. Дори да започне шампионата с известно предимство дори или с по-добри резултати, има опасност тогава, когато всички намерят верните решения, ако са сбъркали нещо, успеят да подобрят своето представяне, да те изпреварят. Тъй, че действително да, поне в началото на първенството ще е много по-интересно в сравнение с последните няколко години, но след това, за жалост, тази финансова структура, която има изградена във Формула 1 в момента, отново ще подреди участниците по един, според мен, сравнително познат начин. Разбира се, нека да бъда лош пророк, но структурата на спорта в момента, разпределението на парите е такова, че много трудно по-малките участници в състезанията биха могли да бъдат конкурентно способни на големите. Затова се връщам към едно интервю с Отмар Шафнауер, един от най-важните хора в Force India, което публикувахме и на сайта ни в края на миналата година, което направих на Монца. Отмар Шафнауер ми каза тогава, че за жалост Формула 1 вече не е спорт, в който идеите и добрите решения, добрият начин на работа могат да спечелят, така както беше в миналото. В крайна сметка, в огромна степен резултатите зависят от парите. Това трябва да се коригира поне в някаква възможна степен в следващите години. Но поне като така близка перспектива ни очаква едно много по-интересно начало, надявам се и аз, на 2014 година, в сравнение с последните сезони, в които съотношението на силите бе приблизително едно и също, бе предварително ясно. Следващият въпрос може би отново е свързан с тази тема, но по друг ъгъл. По-скоро това е едно предложение на Преслав Симеонов, който търси моя коментар относно една много интересна за мен негова идея. Затова световният шампионат да приключва тогава, когато един пилот стане световен шампион. И от следващото състезание да започва следващия световен шампионат. Да, тогава едно първенство може да е от 17-15 старта, друго да е от 25. Нали, какво мисля по тази идея? Така ще се избегне спирането на развитието на автомобил за даден световен шампионат и прехвърлянето на ресурсите към следващия. Интересна идея, разбира се, екзотична в някаква степен, защо не е в крайна сметка при положение, че бе възприето точките в последното състезание да се удвояват. Макар че си мисля, че трудно ще си пробие път една подобна идея, най-просто казано в исторически план, във Формула 1 специално, никога не е имало състезание, световен шампионат, каквото и да било, състезание или събиране на точки, които да са се трупали в различни календарни години. От друга страна, подобни примери има в примерно зимните купи, които са се правили някога в Нова Зеландия, в Австралия. GP2 Азия имаше подобна схема с състезания през декември, след това през февруари, януари. Тъй, че защо не, в крайна сметка, но не мисля, че ще бъде от друга страна
така възприета подобна идея от гледна точка на това, че един световен шампион ще е станал световен шампион в първенство с 15 старта, а друг в 25. Много, много така сложни са, но при всички случаи темата е любопитна и интересна. Не знам дали в крайна сметка няма да се стигне и до нещо подобно, ако картината от края на 2013 година се повтори, защото спада на зрителския интерес беше повсеместен, така бе и в епохата на Михаел Шумахер. Просто нещата така се случват по някой път. Найджел Менсел стана световен шампион, няма да забравя, 92-а година в Унгария още през лятото. Тогава нямаше такива приказки за това, че първенството е станало безинтересно в последната си част. Имаше битка и за останалите позиции. Може би просто тогава, когато един и същи пилот и екип печелят няколко световни шампионата, тогава идват подобни идеи за промени, които според мен са доста екзотични. Следващия въпрос е на Светлин Славков, който пък се интересува от това какво се случи в крайна сметка след онзи прочут шпионски скандал между Макларан, Ферари и ФИА. Какво излезе наяве и какво остана като скрити тайни? Аз мисля, че много голяма част от онзи скандал, всъщност през 2007 година, много голяма част от детайлите по него станаха известни. Те станаха известни след скандала в самия отбор на Макларан. До този момент, всъщност, нещата бяха държани под контрол. Но след това, мисля, че практически всичко бе разгадано. Как Наджо Степни от Ферари е дал на своя стар приятел Бай Кахон цялата документация, едва ли не по последния болид на Ферари. Оттам насетне бе разплетен целият чорап. Доста хора пострадаха, самия Наджо Степни така и не се върна във Формула 1. Кахон до миналата година бе технически директор на Уилямс, но след недобрите резултати на отбора бе освободен и също вече извън Формула 1. Други участници в скандала полека-лека също в по-малка или по-голяма степен напуснаха спорта. Обвиненията за това доколко бе използвана информацията от Макларан така не се потвърдиха. Да, вероятно някакви идеи от това, което бяха получили инженерите в Макларан, намериха някакво развитие, но общо взето това остана една неприятна, много тежка история за спорта. Без до момента поне аз да съм прочел нищо, което тогава в тези месеци не бе публикувано. До момента поне няма някаква допълнителна информация за това, някакви детайли да са разкрити, които са били тогава прикрити по една или по друга форма. Огромна глоба отнесе Макларан, което беше обаче част от един конфликт между Рон Денис и Макс Мозли, между тези двама мъже, които се познават от толкова много години и които имаха различна визия за спорта. Имаше изключително много детайли от гледна точка на битките вътре във Формула 1. Не, просто скандалът беше използван в тази посока. Но поне до момента, отново се връщам на това, няма някакви допълнителни, любопитни факти, свързани с информацията от този толкова тогава така широко отразен шпионски скандал. За сметка на това обаче, сега, 20 години по-късно, след събитията през 1994 година, започват да излизат някои много, много любопитни факти около катастрофите на Имола и с едни такива факти ще ви запознаем в следващия брой на списанието. Катастрофата с участието на Роланд Ратценберг и на Артур Сена по-късно бяха наистина изключително любопитни. Чак сега, 20 години по-късно, някои детайли започват да изплуват и се вижда, че немалка част от събитията имат своето логично обяснение. Следващият въпрос пък е на Динко, който ме пита за
Михаел Шумахер, не за състоянието на Михаел Шумахер, за което предполагам всички следим с така за тен дъх всяка информация и се надяваме всичко да отмине, да се оправи седемкратният световен шампион. Той е гледал едно от състезанията на Михаел през 96-та година и пита дали Михаел при завръщането си във Формула 1 е бил ръждясал или пилотският фактор в последно време във Формула 1 има по-малко значение, отколкото в онези години, 96-7 година, когато Михаел започваше своята кариера с Ферари. Или може би и двата фактора. Онова, което мога да кажа по отношение на завръщането на Михаел в формулата, мисля, че и друг път е ставало въпрос, е свързано с първо, ангажирането му отново в спорта бе изключително важно за хората, които промотират Формула 1, за Бърния Екостън, за компаниите, които участват в формулата, тъй като тя беше почнала да губи от плясъка си с отеглянето на автомобилните компании, с отеглянето на част от спонсорите. Михаел бе най-добрия възможен изход от ситуацията. Голямото име в спорта се завърна, интересът бе запазен. Така че той бе използван по един, бих казал, превъзходен начин и от Мерцедес, и от собствениците на Формула 1, като притегателен център, към който бе насочен интереса в Формула 1 в определен момент. След това обаче резултатите му не бяха тези, които всички очакваха. И причините за това са наистина, както се казва, свързани с няколко много-много важни фактора. От гледна точка на техника, да, със сигурност автомобилите на Мерцедес не бяха на нивото на своите съперници в тези години, от една страна. От друга страна, управлението им бе много различно от това, с което Михаел Шумахер се бе разделил. От трета страна, самият той, вероятно, на една различна възраст, просто нямаше начин, по който да се върне като начин на работа отново във Формула 1, защото самата работа във Формула 1 се беше променила. Аз мисля, че сме говорили неведнъж за това, че Шумахер бе изключително силен в постоянния натиск, който упражняваше върху тима си, върху себе си, върху всички, с които работеше в развитието на автомобила. При положение, че тестовете бяха забранени, Михаел нямаше възможност да работи така, както работеше във Ферари. Чисто физически, аз няма да забравя едно изказване, един разказ на Рос Браун, на който присъствах, за качествата на Михаел като пилот. Значи Рос Браун тогава сподели с нас малка група журналисти, че реакциите на Михаел като време са съвършено същите като онези във Ферари. Мисленето му вероятно бе променено в някаква степен, но не бих казал, че бил ръждясал. Просто всичко се беше променило. Той самия в най-малка степен може би се бе променил, но цялата среда, в която трябваше да работи, бе различна спрямо онази, която остави той, напускайки Ферари. Така че в огромна степен обясненията са много и са много, много интересни. Постепенно той свикна с една най-малка част от новите компоненти, с които трябваше да работи във Формула 1, достигна отново до много така високо ниво на усвояване на техниката, на работа с нея, но за съжаление нямаше шанс, защото ако, примерно, на онова състезание в Монте Карло не се бяха развили така нещата, с наказанието му можеше и да спечели победа отново, което щеше да промени изцяло цялата история за връщането му в Формула 1. Но така е, просто света се променя и се развива, особено света в Формула 1, се променя и се развива с всеки изминал ден. И така, отсъствието за сравнително дълъг период от пистите не би могло да бъде компенсирано лесно. Знам, че
Много хора се връщат към завръщането на Ники Лауда през 82-та година, след като напусна пистите през 79-та. Но при всички случаи разликата е много голяма, защото дори в онзи период, 2 години бяха много време, на Лауда пак му трябваха още 2 години, за да се върне на върха, но разликата в промените, които настъпват в Формула 1 между 79-та и 80-та, края на 81-та година, е много по-малко, отколкото сега в съвременния свят на Формула 1, когато един автомобил е с 2 секунди и половина по-бърз в края на сезона спрямо същия автомобил в началото на шампионата. Това е огромна разлика. Няма такова развитие, такова каквото има в настоящия шампионат на Формула 1. С това приключвам вашите въпроси за днес. Ще се видим отново скоро с онова, което ви вълнува в следващите ваши мейли. Благодаря за вниманието.